началото на ноември се появи ето тази книга "Весела Коледа". Тя е 16-та книга от поредицата на Ана. Благодаря ви, деца, че харесвате толкова много тая поредица. Тя е много любима и на мен, и на моето семейство. Защо реших да издам Ана "Весела Коледа"? Така спонтанно. Защото много ме грабна тази книга с това, че става дума за едно трепетно усещане, очакване на един празник, Коледа, който е семейен. И в книгата не става дума за подаръци, какъв подарък ще получа. Дядо Коледа сега ще дойде ли през комина, няма ли да дойде, ще се пълнят ли чорапчета с разни лакомства. Няма нищо такова. Книгата е едно трепетно усещане и очакване на един празник, който, за да се случи, трябва всички заедно да се потрудим, за да създадем това хубаво усещане. Като украсяването на елхата, като приготвянето на храната и след това всички предразположени заедно да прекараме една прекрасна вечер. Весела Коледа!